И здравейте хора! Аз казвам Божидар Касимов Кирилов и нещо видео ще гледаме TikTok. Тоест ще реагираме, понякога ще реагираме и понякога ще си гледам. Така, ще бъда супер благодарен, ако направим 1000 последователя и да започваме хора. Чакайте само да си пусна камеричката. Да. Пуснах ли? Чакайте хора. И чакайте една секунда. Добре, няма значение. Почваме. Искаш пак да си с мене, но няма да се върна проклето време. Изчакайте се, защото понякога така много Идва някой в живота ти, правите щастлив, правите усмихнат, кара да се чувстваш добре и ти си въображаваш, че това ще е вечно. Не е много грешно представяш, човече. Да, не трябва твоето щастие да зависи от нещо, което всеки... този човек, Модел Скут. И иначе се казва Боян Иван. Боян се казва, да. Абонирайте се, аз съм се абонирал за него. Така. Знаете ли кога най-много ми харесва в тази част? Ето това. Идва някой в живота ти, правите... Не. Не беше това. Беше това. Да. Ще е путка майна. И защо я не ми обичаш да трябва? Добре. Много ми харесва. Идва някой в живота ти, прави... Абе, тате, къде е мама, че няма вкъщи? Как така? Няма! Бързо! Моля, бързо, звънкай на полицията! Звънкай на полицията! Абе, тате, къде е мама, че няма в нас? Абе, не ме занимай с глупости и питай майката. Какво? Това няма логика. Абе, тате, къде е мама, че... Да, я знаю, что с тобой. Да, просто кефи песента и това. Една година по-късно. Васко блокира Славена. Извинявайте, искаш ли да цътнеш? Какво? Да сме гаджета. Няма шанс да беше, мисли сега си върви при Иляна. Славена блокира Васко за винаги. Чент. Една година по-късно. Васко блокира Славена. Извинявай, искаш ли да сме гаджета? За Степан остана извън готовте. Ерджо, абонирай се за този човек, много е добър. Песента и направи една много хубава песен. Късмет се казва. Слушайте, моля ви, много яко. Olha aí que coisa linda, pessoal. Força, ó, né, fora logo. She on business. Messy or
Меси. Messi or Ronaldo? Messi or Ronaldo? Една Праскова. И още една Праскова. Колко Праскови стават? Една Праскова. И още една Праскова. Пишете долу в коментарите. Колко Праскови стават? Боже. Giant pink Cheeto. Giant pink Dorito. Това още не лети. Пробайте го, ако искате. Това още не лети. Gum. Какво? Pink ramen. Monster. В момента аз искам на Monster. No. В момента аз имам да искам на Monster, да. Reaction. Субскрайбте се за мен. За мен, моля ви. Искам да стигнем. Споделите и така. Здравейте, влизайте по-бързо, че излезе топлото. И добре дошли в моят образцов дом, където ще ви покажа как протича един мой ден. Хайде да тръгваме. По-надалеч ще ми се видят бръчките де. Това е моят хол. Спри. Това е моят заден двор. Чакай малко. Малко вали, ама по-назад де. Малко вали, ама е супер. Ама луни синотици пак излъгаха, че пече. Записваш ли бе? Тези синотици пак излъгаха, че ще пече. Това е моята кухничка. Кой си пържил яйца и остава котлона включен бе? Гяки! Спри поки ти. Това са моите кафе машини. Обичам да пия кафе много, то се личи. Сега даже ще си направим едно. Не ли да показваш по-нагоре, де? Много е мизерно. В ръцете си държим портретът на Ралица Хаджиева, която убила мъжа си с брат в деня на сватбата. А знаете ли, че призрака на Ралица обитава все? Гледайте на ден и това. Как се каже клетвата. Когато гласуваме кой да е жертвата, епизод 2. Какво? Има епизод 2. Хора, сега ще гледаме. Сега чакайте. Дай, ако искате и вие да гледаме. Може да е интерес. За клетвата аз съм гледал първи епизод. 6 май. Гледах, защото го чаках с натърпение и... Така. Даже съм се абонирал за него. Арва, какво става? Остава, бе. Чакайте. София ден и нощ. Да, съм си гледал те. Че боксинг кантилоп са така. Я видим. В смисъл има хора. Там интернет. Не, защо стои все още? Арва, сега пак трябва от начало да ми лагва. Хора, аз ще ви кажа, че малко спираме, защото така писано и така. Арва, пак. Арва, това да извинят. Жена ми малка и колата ми баба.
какво да ти кажа, брат, голям ни е фарм. О, само без И какво тарикат ли си? Айде да видим какъв фристайл ще направиш на този бит. Най-добрият печели 50 къти. Ай, давай ми ги отсяк. Миксана. Миксана. Йоу. Шурко кекара фа. Морко факара фа. Факара за та. Морко бой е гудна. Шурко кекара та. Синки рака мала. И какво тарикат ли? Стреляй, папа, убегаешь от меня. Пари. Една за теб. Да. Една за мен. Да. Две за теб. Какво? Да. Та иска да го обърка. Две за мен. Три за теб. Да. Три за мен. Да. Разбра ли все? Ама та не е ли от това, бе, я? Я? Приличат ми. Всичко е. Видях, че доста от вас са направили дует на миналият ми клип, на който направих рекорд на тази игра. Но сега има много. Чакай, бе. Една за теб. Да. Окей. Една за теб. Да. Окей. Една за теб. Прави всичко? Да. Всичко е точно. Да. Нали? Да. Видях, че доста от вас са направили дует на миналият ми клип, на който направих рекорд на тази игра. Но сега има много предизвикателство към всички вас. Всеки... Left or right? Right. Left or right? Left. Left or right? Right. Той ме хвана за газа! Фанах я, човек, сега какво да направя? Е, добре, какво направя, че я фанах? Той ме хвана за газа! Значи, това е Ева от къщата на инфлуенсърите. Сега такова друго, как се казва. Сега правят друг епизод, тя. Той ме хвана за газа! Фанах я, човек, сега какво да направя? Е, добре, какво да направя, че я фанах? Той ме хвана за газа! Не. Той ме хвана за газа! Фанах я, човек, сега какво да направя? Е, добре, какво да направя, че я фанах? Меси, само меси, бе. Видях, че доста от вас... Write an inverse 2. Write an inverse 2. Write a correct 2. Write a correct. 小鸟。Този човек играеше с сина си, докато изведнъж не забеляза ски. Хора, надявам се така да ви е харесал видеоклипа. И ще правим още такива игри, ще играем такива работи и така. Това е. Игри и абонирайте се. И чао!